Сега искам да ви представя първият ни гост-лектор. Това е доктор-доцент Милена Николова. Заповядайте. Тя е експерт по съня и има над 20 години практика. Днес тя ще ни разкаже, ще ни покаже реално разбираме ли какво е съня за нас, неговата значимост и важност. И най-важното, има много богата практика и опитност. Има 3 деца, така че и солиден опит личен. Заповядайте. Професионален и личен. Да. Благодаря ви. Добър ден и от мен. Преди да започна, бих искала да изкажа благодарност към организаторите за поканата и да ги поздравя с изключителната, така интересната инициатива. Много ми е приятно, че ще си говорим за съня и конкретно за детския сън, тъй като той е ключов за израстването и развитието на едни успешни хора. И така, защо спим? Не можем да съществуваме без сън. Той е жизнено важен за всяко същество. Но една от причината ние да заспиваме вечер и да се събуждаме е така наречения биологичен часовник, който е разположен в една структура хипоталамус в мозъка и той дава така една естествена цикличност на по-голямата част от физиологичните процеси в нашия организъм, като например отделяне на различни хормони, вътрешна телесна температура, и всъщност дава и така основния ритъм на нашия организъм, който е цикъла сън-бодрстване. Благодарение на него ние вечер заспиваме, а сутрин се събуждаме. Наричаме го циркаден ритъм. Идва от латински, означава циркадаем, т.е. приблизително за около едно денонощие, т.е. за около 24 часа се случва тази цикличност на процесите в нашето тяло. Другата причина да заспим е едно вещество, което се отделя в мозъка ни, между нервните клетки в мозъка, на принципа колкото повече, толкова повече. Тоест, колкото повече сме будни, толкова повече ще се натрупа това вещество, нарича се аденозин, и то буквално започва да оказва един натиск върху нас за заспиване. Разбира се, ние до известна степен можем да се справим с този натиск, приемайки любимото ни кафе, тъй като кофеина се оказва един блокатор на рецепторите за аденозина, но в крайна сметка това се случва вече при възрастните хора вечерта, около 23 часа, започваме да го усещаме като едно непреодолимо желание за сън и затова го наричаме сънно налягане. И тогава всъщност ние заспиваме. Какви са характеристиките на съня? От една страна това е количеството. Много пъти са ме питали колко е нормално да спя. Ето тук на тази графика виждаме, че всъщност зависи от възрастта. И с напредване именно на възрастта, нуждата от сън намалява. Другата характеристика на съня е качеството му. По време на сън нашия мозък не почива, а напротив активно работи. И ние можем да регистрираме тази активност електрически, при което различаваме различни фази на съня. Единия сън го наричаме REM сън, който всъщност е съня на бързи точни движения. Там сънуваме, той е важен за творчеството, за когнитивните процеси, а другия сън всъщност няма бързи очни движения, няма сънуване, наричаме го NREM с 3 подфази, първи, втори и трета фаза на NREM съня. През различните периоди от нашия живот имаме различно процентно разпределение на REM и NREM съня. Ще видим каква е ролята му за детския мозък. Това е една съвременна диаграма всъщност на количеството сън спрямо останалите дейности от нашето ежедневие за европейците. Тук така българите можем да се похвалим, защото всъщност сме дали най-продължителен нощен сън, към близо до нормата 8,5 часа в сравнение с останалите европейци. Всъщност сънят е така най-консервативната от нашите физиологични константи и ние имаме нужда от толкова сън, колкото са имали нашите прадеди. Горе-долу 1/3 от денонощието ни преминава в сън. Всички останали надолу дейности, ако се увеличат по време траене, всъщност ще откраднат от нашия сън и сериозните крадци в нашото ежедневие реално са екраните, за съжаление.
Колкото полезни, толкова и вредни. Ето ги нашите птички, чучулиги и сови. Всъщност, ние се раждаме с една генетична предопределеност за склонност към по-ранно или по-късно, по-ранно лягане и съответно по-ранно ставане, или по-късно лягане и по-ранно ставане. Наричаме го хронотип, което общо взето определя цялото ни ежедневие. Това са крайните варианти, разбираше, сутрешен и вечерен тип. Имаме и междинен вариант, който определяме като в различните източници, като гълъби или чучулиги. И междинния вариант са така предопределили общо взето нормалното ежедневие, на което всички ние сме така подчинени. Много е важно тук да се подчертае, че, както казах, това е генетично и нямаме никакъв вариант да повлияем в една или в друга посока. Тоест бихме малко поизместили този хронотип, но няма как от чучулига да станем сова и обратното. Важното е за всеки от нас да знаем кой тип сме, за да можем така да си подреждаме живота и ежедневието. Разбира се, така обществото е малко длъжник на совите, които общо взето могат да проспят цялата сутрин. Има така нареченото понятие сънна инерция. Горе-долу е нормално, около 30 минути след като се събудим, да сме малко дезориентирани, сънливи. Това е момента, в който приемаме сутрешното кафе. Но при совите това може да продължи доста дълго и единственото им е спасение при тях е така да си изберат професията, че да могат да се нагодят към своя хронотип. Нашият часовник, биологичен, като всеки един часовник, изостава. И той се сверява буквално всеки ден от различни, наричаме ги репери за сън или ориентири за сън. Най-добре звучи на немски Zeitgeber, нещо, което задава времето, но на български го привеждаме като репери за сън. На първо място това е светлината, слънчевата светлина, т.е. нашия циркаден часовник се сверява по слънчевия часовник. В момента, в който светлината навлезе през нашите клепачи, сутрин ние се събуждаме и вечер, когато всъщност настане сумрак, ние започваме да се приготвяме за сън и ни се приспива. Дължим го на мелатонина, чиято секреция, това е хормона на съня, е свързана с светлината. Разбира се, не е само това. Различни ориентири от деня могат да ни покажат кога е времето за почивка и кога за сън. Изключително важно е, затова обръщам внимание, при децата, още от ранна детска възраст, да започнем да задаваме тези репери за сън, т.е. да им създадем един правилен режим на сън и бодърстване. Това са различните активности, времето за учене или за работа, храненията, особено още от бебешка възраст, вечерния тоалет и постепенното преминаване към сън. И да започнем да си говорим за детския сън. Така малко ще разочаровам бъдещите родители, но нашите ембриони прекарват по-голямата част от времето в сън, въпреки че те се опитват да им говорят, да ги запознаят със себе си. Даже след 20-та седмица, всъщност, те показват вече тази фазовост в съня и виждате, че имат едно разпределение на рем и не рем съня в горе-долу равно съотношение. Но това, което се получава и е много важно в последната седмица, това е един пик на рем съня. Такъв пик няма да има никога повече в нашия живот. Значи около 12 часа ембриона прекарва в рем и той е изключително важен за съзряването на мозъка на бъдещото дете, което ще се роди. Важно е да премине през този период. Има вече доказателства, за съжаление, че, например, алкохол, една злоупотреба от страна на майката с алкохол по това време лишава ембрионите от този рем със съответни последици в развитието по-късно на децата. Бебетата прекарват по-голямата част от времето в сън, до 19 часа от тези 24 за денонощие. Продължават да имат много рем сън, общо взето равно много рем, колкото не рем съня. В този период всъщност рем е важен, защото той
започва още, както казах, в ембрионално развитие, но вече и в бебешката възраст, да изгражда усилено връзки между нашите неврони в мозъка. Наричаме го синаптогенеза. Буквално нашия мозък се презастрахова, т.е. изгражда повече нервни връзки, отколкото ще са ни необходими, но това е важно за съзряването на детския мозък. В този период, това е най-трудният за родителите, имаме многофазен сън, т.е. многократни заспивания и събуждания през деня. Циркадният ритъм все още е незрял, някъде след 4-тия месец започва да оказва влияние, но въпреки всичко ние трябва да започнем да задаваме тези репери за сън на нашите най-малки деца отрано. Около година вече нощния сън се консолидира, което означава, че започва да става един компактен блок. В предучилищна възраст, всъщност това е най-хубавата възраст на детската градина. Децата имат нужда от около 11 часа сън, REM все още е в повече, отколкото при възрастните. Продължава синаптогенезата, но децата имат вече, особено тези, които ходят на детска градина, имат чудесен режим и е добре да го спазват. Съня е двуфазен, с точно определено време за следобедния сън. Циркадният ритъм е напълно развит след 4 годишна възраст. И идва вече интересната възраст на тинейджърите, които първото, което ни прави впечатление, е, че всъщност те имат нужда от толкова сън, колкото и децата на 4 години. Пак 11 часа, но те се мислят вече за големи, не искат да спят толкова много, а пък и предизвикателствата на днешно време са много, за съжаление. Вече REM съня започва да намалява за сметка на не REM съня и това е изключително важно в тази възраст, защото както казах, мозъка изгражда синапси, връзки между невроните, но в този период започва да ги подрязва. И със сигурност се знае, че това е много важно за превръщането на детския мозък, който е един така нерационален вариант на възрастния, с склонност към рискове, с трудно взимане на осъзнати решения, преминаване, всъщност да може да премине в един зрял мозък на бъдещия, надяваме се, успешен индивид. Съня е монофазен, и съвсем естествено и физиологично в този период те преминават към един хронотип сова. Това е така нормално и се смята, че се дължи на факта, че в тази бунтарска възраст юношите се опитват буквално да избягат от опеката на родителите и това е времето, в което те са самостоятелни, защото пък родителите преминават към така по-ранен тип, лягат си по-рано и децата оставят самостоятелни. Трябва да се опитаме да се съобразим с това нещо и да не ги караме да си лягат в 9, защото това означава се едно ние да си легнем в 7. Ето така можем да илюстрираме промените в детския мозък, благодарение на REM съня в началото, едно разцъфнало дърво през пролета, по-късно вече с разлистило се и постепенно тинейджърството и накрая зрелия мозък, при който се окастрят от не-REM съня тази листна маса. Различни причини могат да доведат до лишаване от сън в детска възраст. Няма да се спирам, тъй като няма да ни стигне времето. Те водят до симптоми, които така са последица от лишаването от сън. Лишаване от сън го наричаме сънна депривация. Виждаме, че може да се получи повишена дневна сънливост, но по-характерно при малките деца това може да се наблюдава и хиперактивност, не сънливост, а хиперактивност. Това, заедно с трудно задържане на вниманието, ни напомня на един често така диагностициран синдром на хиперактивност с дефицит на вниманието. Много трябва да се внимава при поставянето на тази диагноза, защото понякога съвсем банални причини, например една трета сливица при малките деца, която е много честа причина за нарушен сън, може да доведе до такива симптоми. Раздразнителност, липса на мотивация, изоставане в училище. Буквално недоспалия мозък е един глупав мозък. Той не може да се справи с предизвикателствата, особено в този период, в който децата буквално опознават света. Тревожност, депресия. Със сигурност се знае, че лишаването от
така нерем съня при юношите и неизпълването на тази негова важна моделираща роля може да доведе до личностови разстройства, психични, шизофрения, и това всъщност е голямото предизвикателство днес, защото вече се прокрадват и публикации, че това се дължи на така екранното време, което децата имат в по-голямо количество. Какво могат да направят родителите? Каква е тяхната роля? Всъщност това са съвсем простички неща от ежедневието. Повечето от тях ние знаем, но е добре да ги спазваме. Така обединяваме ги в термина хигиена на съня. Изключително важно при децата, още от най-ранна възраст, е да създадем точен режим на лягане и ставане. Да контролираме светлината, като ги излагаме достатъчно продължително на дневна светлина, в същото време им осигурим така тъмна среда за нощния сън. Не е добре да спят на лампа. Разбира се, да не се вманячаваме в тази посока, примерно да не създаваме една стерилна среда на бебето и то да е постоянно в тъмна среда, когато спи, но трябва да се внимава. Да съобразяваме активностите, особено при малките деца, да съобразяваме дневния сън с съответната възраст и той да не е по-продължителен, отколкото е необходимо, защото няма да има пък нощен сън за сметка на дневния. Следващите са забраните. Забраните на мобилни устройства, нали, електронни устройства. Сега не можем напълно да ги забраним, но вечер, 1 час преди сън, те не трябва да се ползват, не трябва да спят до главата на нашите тинейджъри. Децата нямат нужда от кофеин под каквато и да е форма, алкохол, разбира се, също така. Храненията, казах за режима на хранене, пак повтарям, още от най-ранна детска възраст. Сега има така нови тенденции, едва ли не детето да ни каже кога трябва да бъде хранено, ами не, съня е консервативен и той си обича консервативните неща, т.е. ние трябва да си имаме режим на хранене. А също така за порасналите деца, нали, една обилна вечеря не е препоръчителна за когото и да било и няма да доведе до добър сън. Сега, така комфорта в стаята, в спалнята, трябва да осигурим един комфорт. Стаята трябва да бъде не прекалено топла, не прекалено студена, горе-долу 18-21 градуса, идеалната температура. Разбира се, леглото да е удобно, да има хармония, да приучим малките деца към едни ритуали, особено в момента, в който ги отделим нали, от нас, защото обикновено нали, бебетата спят в стаята на родителите, но се препоръчва доста по-рано да се случи отделянето, ако възможно още от самото начало, разбира се, но ако вече детето е към така годинка, то започва да изпитва своите страхове и е добре да му създадем едни ритуали за сън. Примерно любима играчка, пухено одялце, четем книжка, разказваме приказки. Нали, всичкото това ориентира към съня. Хигиената, нали, тази всъщност личната хигиена, душа, миенето на зъби. Малките деца много лесно се приучват към това и знаят, че след това следва вече съня. Ако всичко това не помага и виждаме някакви симптоми, които ни притесняват в нашите деца, трябва да се обърнем към специалист, съответно сомнолог. Така, препоръките за по-добър детски сън. Отделила съм ги, нали, аз казах повечето от тях, но съм ги отделила тук, за да можем нали, отново да натъртим, особено на някои от тях, които са изключително важни. Казах за графика сънбодрстване. От най-ранна детска възраст е добре да го зададем и да го спазваме. И то и през почивните дни, и през уикенда е добре този сънбодрстване да се спазва, защото предполагам, че всеки от нас така имал проблеми. Нали, децата ваканцията си позволяват да седят малко по-докъсно, после да станат малко по-късно и нали, това веднага създава проблем в графика, когато се върнат на училище. Много е важно при съвсем малките деца да се следят знаците за сънливост, т.е. да не изпуснем този момент. Малкото дете започва да става раздразнително, търка си очите, хленчи, нали, не се чувства добре. Този момент не трябва да се изпуска и детето трябва да се сложи в леглото.
нещо, което искам да подчертая изключително дебело, защото така виждам, че има една тенденция напоследък децата да спят при родителите си. И това е повсеместно и продължава така доста дълго време като период. Категорично от така медицинска гледна точка не е препоръчително. Сънят в този случай не е добър нито за децата, нито за родителите. Както казах, още от най-ранна детска възраст детето трябва да знае стаята си и да може да си спи в собственото легло. Температурата споменах. Сега осветеността в детската стая, още от съвсем малко, въпреки страховете, е добре да спи на тъмно. Сега има някои трикове, които се прилагат за червена светлина. Нали, общо взето, синята светлина е тази, която ни събужда. При бебета, които имат някакъв проблем, нали, сега бебетата са различни, някои от тях по-рано, в смисъл не по-рано, а се будят в тази най-трудната бебешка възраст на първите месеци, докато други пък, нали, са по-сънливи и не тормозят толкова родителите си. Може по някакъв начин, нали, с една червена светлина, която се пали вечер, нали, за да не можем да събуждаме така по-палавото бебе. Ритуалите преди сън, пак казах, трябва да се създадат и да се спазват. Така, следващото е за татковците. Така, знам, че вечерното време е тяхното. Те тогава се прибират от работа, искат да обърнат внимание на децата, но то си в природата на мъжа, така малко по-активно да разиграва децата, особено момченцата, нали? Но тези активни игри вечер могат много да отложат съня и е добре, нали, да се съобразява това. Без телефон, без таблет, въобще без екрани, по възможност в стаята. Същото важи и за телевизора. Нали, всичката тази синя светлина от екраните ни събужда и намалява така количеството на мелатонина, хормона на съня, който всъщност се произвежда в момента, в който започне нали, да намалява светлината. И ние така постепенно, благодарение на него, започваме да се подготвяме за сън. Всъщност той е този, който съобщава на нашия мозък, че е време за сън. Сега, следващата, нали, последната препоръка, съобразяване с фазовото изместване при юношите, тук е много трудно. Защото, както казах, това е напълно физиологично и няма как да го избегнем. Повечето от тях имат и сутрешна смяна в училище. Трябва да се говори по някакъв начин с институциите, но е трудно, защото не с образователните институции, защото знам, че режима е сменен, нали, няма помещения, но правени са изследвания, че така така успеваемостта в първите 2 часа сутрешните, които са, е много ниска. При тестове за интелигентност, при различни тестове за успех, те се провалят. Буквално първите 2 часа при юношите са проспани. Извинявайте. Така, апелът ми е, родители, не пропускайте разписанието, следете го и не изпускайте влака. Тоест, при всеки един симптом, който ви се струва съмнителен за вашите деца, се опитайте да се справите сами. Ако не можете, потърсете помощ от специалист, защото колкото по-рано се вземат мерки, толкова повече ще има ефект. Благодаря за вниманието. Малко по-рано приключих. Благодаря и аз. Беше ми интересно да разбера всичко това, което споделихте с нас. Имаме няколко въпроси към вас. Да. Така, сега, много често напоследък и около себе си имам доста познати майки, млади майки, които някак споделят едно и също нещо. И то е, че децата спят много неспокойно. Но някак всяка има различен режим, различен подход към детето си, а пък се оказва, че има едно и също преживяване. И то е, децата се будят много често,
може би между 5 до 10 пъти през нощта, на всеки кръгъл час, почти някакси така го забелязват. Това има ли някакво обяснение? Значи аз казах, че зависи от възрастта. При така малките деца това е нормално. Не може да очакваме детето до 1 годинка да има компактен сън. Чак след година и не при всички. Децата са различни. На 2-3 годишна възраст вече можем да имаме така по-стабилен циркаден ритъм. Другото, което обърнах внимание, е режима. Защото ако ние, децата, които не спят спокойно, обикновено си наваксват през деня. И там е ролята на майката, защото ако детето прекара по-голямата част от деня в сън, трудно ще заспи през нощта. Освен това, дори малко порасналото дете на 3 годинки, да кажем, ако го сложим да спи след обед в 4 и то спи до 7, ние няма как в 9 да го сложим отново. То ще будува до 12. Просто тук е ролята на родителите. Трябва да създадем. Знам, че е трудно, но трябва с цената така на много усилие да създадем много строг режим, за да може после да ни е по-лесно. Тоест, тъй като има майки, които предпочитат детето да спи на поискване, когато му се приспи, вие препоръчвате, че по-скоро е добре то да има режим, който да се спазва. Да. Въпреки че на детенцето, аз съм виждала как изглежда, очичките му прималяват, на него му се спи, тогава какво ни препоръчвате? Ние няма да го държим чак толкова будно, но ще се опитаме от много рано да можем да направим график. Това казвам, просто то е по-малко изместваме, ако е много разбъркан. Също така храненето. Ако може от ранна детска възраст, още първите месеци нощното хранене да се махне, защото то също събужда. Въпреки че това е малко поостаряла тенденция, но си върши работа. Все пак тя дава резултати. Да. Добре, благодаря ви. И другото нещо, което някакси преди малко така аз се усетих, е доколко емоционалното състояние на родителите влияе върху съня на децата. Усещат ли ни те, защото определено в общуването, в будно състояние, това се усеща. Но по време на съня има ли значение? Не, по време на съня не, но то децето така или иначе то преработва емоциите от деня. Разбира се, ако има някакво напрежение, ако има така викове, всичко това ще му се отрази. Всъщност то преработва по време на сън цялата информация през деня и точно тогава то започва да си създава представа. То не знае всъщност в началото, че това са проблеми, че това е крясък. Но могат да се отразят и затова казвам, детето трябва да спи отделно. Добре. Все пак има ли нещо, някакъв ключ, който за нас, родителите, ще ни помогне в периода на тинейджърството и израстването на нашите деца, в момент, в който те се съпротивляват? Какво можем да им кажем кратко, ясно и точно, което да им даде на тях някакси усет за това те, доколко са свързани с полезността на това, което правят. Пропускането на съня със сигурност се натрупва при тях. Отличен опит го виждам. Да, не могат да го осъзнаят, разбира се. В смисъл, че вече не са на възраст, която имат възможност, но това си е така сложна възраст. Въпреки всичко ще трябва да направим общуването, може би единствения ако можем начин. По някакъв начин да им обясним. Ако не с рестрикции, значи екраните трябва да могат да бъдат максимално изключени. Те са сериозният проблем на обществото ни, наистина. Добре, а какво можем да направим, ако разбираме като възрастни вече, че всъщност телата ни показват, че ни се спи, а ние не можем да си позволим. Тоест, дори да си легнем, главата продължава да работи. И ние не можем да се успокоим. Как можем да се приучим да се върнем към правилния режим за съня? Няма. Днешните неща се оставят за утре. Лягаме и забравяме всичко. Не мислим. Почнем ли да мислим? Трябва да го направим. Тоест, да го направим, може би някаква практика или нещо, което да успокоява ума? Те са различни, има много разстройства на съня. Едно е болест, друго е разстройство, които могат да повлияят. Има практики, разбира се, психологични, с които се повлияват различни форми на безсъние. Всеки случай е различен, но трябва да си спазваме тези съвсем простички принципи на хигиената на съня. Да знаем кога е времето за лягане, да си легнем, защото ако ние отложим малко, после съня става по-труден. Ние си имаме, много е консервативен организма по отношение на часа за ставане най-вече. И ние когато си легнем късно,
всъщност крадем, защото ние ще се събудим, по навик ще се събудим примерно в 6 или в 7. И това е големия проблем през уикендите и се натрупва така. Има един съвременен термин, социален джетлаг се казва, който е всъщност, нали, ние искаме да сме навсякъде, нали, да сме на работа и да сме на купони, и на дискотеки, особено събота, неделя, и на театър, и на кино. И в един момент обаче за съня не остава време. Да. А тъй като вие имате и сте пионер в лечението на сънни разстройства при деца, кои са най-често срещаните сънни разстройства? Не би казала, да. Имам доста Имате опит в нашата дългогодишна лаборатория, която опитност, да. работи много с деца. Най-честото е, както споменах, проблема с сливиците, най-вече трета сливица. Аденоидна вегетация се нарича като диагноза. Всъщност в тази ранна фаза децата се срещат с много бактерии, вируси, алергени и разраства тъкан в носоглътката, която трябва да бъде премахната, защото води до, нарича се апнея, спиране на дишането по време на сън, което всъщност нарушава техния сън. Единственото е оперативното лечение. А каква е симптоматиката, която родителите трябва да следят, за да могат да се ориентират дали има сънно разстройство при детето? Защото едното е растежа на зъбките, там родителите добре се ориентираме в фазите и така нататък. Да. Ами специално за, нали, това най-честото ще кажа, защото другите са по-редки и там родителите трудно ще им бъде, но тези симптоми за сънната апнея при деца са ясно разграничими. Те започват да хъркат през нощта, спят неспокойно, потят се, особено във врата, главичката. През деня са раздразнителни, хиперактивни, защото това е обикновено на ранна детска възраст. В смисъл 3-4 годишни. Те са хиперактивни, а не сънливи. Започват да изостават в нали, уменията си спрямо другарчетата и трябва да се вземат възможно най-рано мерки за това. Добре, много ви благодаря за днешното участие. И аз благодаря ви, че благодаря. приехте поканата ни. Всичко хубаво Успех, и до скоро. благодаря и аз. Да.